вчера това огромно дърво в парка срещу театъра в Хасково е насечено на парчета. Според еколога Стоян Литов от регионалната здравна инспекция в Хасково, това е крайно нередно. Дървото е доста голямо, може би да е над 100 годишно. И това е една тенденция, не само това дърво, но и от едно известно време, от миналата година, примерно от 15 август, последно, дето правих снимки, има над 10 дървета. И това трябва да се спре, просто трябва да се остави въздух на хората да дишат, така да се каже. Не че града е зелен, но въпреки това не трябва да се изсича безконтролно. По научни данни, едно дърво, което е с диаметър 45 см, осигурява 6 тона кислород годишно. Това е поне два пъти по-дебело това дърво. И този кислород, де-факто, хората на града са лишени от този кислород. В смисъл, трябва да се спре с това изсичане. Защо според вас се е стигнало до изсичането? Казвате, че миналата година по това време, лятото през август, дървото е било окастрено, но най-вероятно не както трябва. Ами да, така е окастрено, че всъщност не е могло да се разлисти повече и затова всъщност още тогава е убито дървото. И сега, като са минали, са видяли първо, че е изсъхнало и са решили, че няма смисъл повече да седи и го режат. И това е между другото на много места. Сега, ако тръгнете, може да минете и после с колата, видите покрай реката колко от тополите, които ги урязаха безобразно също, са вече изсъхнали. Сигурно вече над 15-20 тополи съм преброил аз пък, може и да са повече. Литов е категоричен, че неправилното и некомпетентно рязане е причина за масовото изсъхване на дърветата в града. Той смята, че преди да се подрежат, те трябва да бъдат проверени и изследвани.